Здравейте, приятели! Днес искаме да поговорим за моделите на Бирна. Те са така доста популярни, доста търсени при нас. Искаме да разкажем разликите между най-търсените ни модели. LE и SD, като основната разлика на двата е в размера и в мощността. LE варианта той е най-големия, най-мощен. За Европа се прави в 20 джаулова версия, което позволява да не го регистрирате в служба КОС. SD варианта е в 16 джаулова версия, доста по-компактен е от LE-то, подходяща за дами, може да се събира в чанти и работи с 8 грамови капсули, докато LE-то работи с 12 грамови CO2 капсули за въглероден диоксид. Двата пистолета имат сменяеми пълнители, много лесно можете да извадите, да смените от един модел на друг или да си закупите допълнително и да направите презареждане. Събират 5 топчета в калибър 68, може да работи както с лютиви, така и с метални топчета. Доста подходяща самоотбрана. Доста охранителни фирми така го търсят, за да оборудват тяхните служители. Мерните прибори при LE варианта са бели, лесно откриваеми. Има механичен предпазител, който с палец много лесно можете да изберете режима на стрелба. SD модела, той пристига в много хубава пластмасова кутийка, в която получавате два пълнителя, 5 зарядни в 68 калибър, 3 контейнера с по 5 топчета подарък от самия бранд. Какво го прави толкова уникален? Това е, че системата, която Бирна са разработили за пропукването и за изстрелването на първи изстрел, е специално патентована за моделите на Бирна. С издърпване на спусъка се пропуква капсулата и веднага може да се направи първи изстрел. Не е необходимо да удрите отдолу бутони, да натискате и да правите каквото и друго. Просто дигате и натискате спусъка. И двата пистолета са оборудвани с механичен предпазител, както за левичари, така и десничари от двете страни. Този е доста по-компактен, може да бъде ползван от дами. Другият е по-обемист, предпочитан за охранителни дейности, хора така с по-големи ръце. Той пристига също с два пълнителя, 5 зарядни в комплекта и 3 контейнера по 5 топчета на марката Бирна. И на двата модела можете да поставите както фенери и лазери, така и други аксесуари, подходящи за тях. Всичко може да откриете онлайн на shadow.bg.